От филма Рамбо, действащ военен, чужденец, предател, приятел, действащ военен, не актьор, не от филмите, и от полицията, от Ню Йорк, до сега да не са дали информация обратно, да ми досаждат както преди 2000-та, след 2000-та година, след 1997 година, преди 1997 година, от 1878 година, за нещо минимално спрямо преди след 2007 и преди след 2017 година до сега, доста неудобно стана за наглостта за информацията, която съм казал дистанционно за 2 милиона и половина българи, като 250 хиляди българи има на 10% като 10 Божи заповеди, от население квартал Стробище, колко са останали от 1990 година. Много се извинявам, но то е нормално да почува да съм се отворил леко прозорец, то е обща информация. Да ме заплаща по този начин означава, че са маркетирали по някакъв начин и не са се оправили от еманципация за величие спрямо канала през последните 5-6 години. Тяхното здравословно състояние не мисля, че е много правилно и не са взели предпазни мерки, но това като съм един, те са 250 хиляди свидетели живи и тях ще убиете свидетелите в София. Примерно. Ми съжалявам, не ме интересува толкова величи. Аучните. Да за мнението. И да използвате въздуха с слюнките, четирите сезона, спрямо въображението, развития ви мозък, срещу гърлото ми, по този начин, по двойки Томсън, как е, бе? Ами аз бях с Томсън от 2000, след 2017, след 2018 година, от другата страна. Сега съм тук с накопрежа. Така е. Ми не ме интересува. Втори човек не съществува. Управлявам организацията си, разговорите ги водя. Само с компютърни програми няма ги правя. Малко по-късно. Не сега. Тук е опасно на такъв тип да го правя това нещо от тази сектор. И пък и от здравословното ми състояние не ми позволява. Все пак съм кандидат служител на територията на Европейския съюз, извън територията на Европейския съюз. Това, което мога да кажа, съвсем нормално го казвам публично, но всеки мисли за себе си, то така е. Господ наказва рано или късно. Късно ли? Имам проблем с гърлото, извинявам се много. По изкуствен начин създаден проблема.